следващата победа, кое се оказа ключово за успех? И първо, мисля, че стана един наистина страхотен полуфинален матч, първи от серията. Смятам, че това, с което днес успяхме да спечелим, е търпението в края, тъй като матча от моя гледна точка беше на приливи и отливи от наша страна. Имаше геймовете, които печелихме сравнително с така голяма лекота и след това се отпускахме под някаква форма, не давахме това, на което можем. И след четвъртия гейм, в който ЦСКА също смятам, че рискуваха много на начален удар и успяха така да ни затруднат много, успяхме да запазим търпение за петия гейм. И това, което си казахме, че в тези серии не важат точки, геймове, важи единствено победата и няма никакво значение какво е станало до момента. Излязахме концентрирани в петия гейм, успяхме така добре да сервираме, да извадиме посрещането на ЦСКА от перфектните ситуации, така че да не могат да играят в центъра, и смятам, че справихме добре след това. Колко опитът ви в подобни матчове и разнообразието в атака, което отбора ви може да предложи, ви помогна днес? При всички положения опита помага в тези ситуации, за никой не е тайна. Състезателите, които има в Лукойл, които са играли финали, знаят да играят такива матчове, със сигурност помага, но и тук искам да подчертая, че ЦСКА играе дълги години в тази си конфигурация плюс-минус, така че те също са много сработен отбор. Така че смятам, че ЦСКА също има своите достоинства. На такива матчове ще станат свидетели до края на серията? И вижте, аз мисля, че първият матч беше така, може би, най-труден и от психологическа гледна точка, защото смятам, че и часа на матча, смятам, че не беше най-прекрасен за волейбол в 3.5. Сега за вас, може би, но наистина за един спортист в 3.5 не е прекрасен час за игра. Нито за нас, нито за ЦСКА. Но смятам, че ние имаме по-голям потенциал и смятам, че ние ще го развиваме до края на серията, то по-голям потенциал. Така че аз съм оптимист, не се чувствам, а и не усещам отбора да се чувства щастлив от факта, че сме пробили домакинството. Не, напротив, аз смятам, че утре ще излеземе с абсолютно концентрирани за победа. Така че това е. Благодарим.